А сега да преминем към темата мазета и приземни етажи и най-често срещаните проблеми там. Сблъскваме се с тях, когато тези помещения трябва да станат годни за обитаване. Още при влизането се усеща миризмата на мухъл. Но с него ще се заемем в следващото предаване. Днес задачата ни е да решим как да направим тази тоалетна работеща. Тя се намира в помещение на приземния етаж. Явно нивото на канализационната система е над нивото на тоалетната и тя не може да функционира. Тоест, не е достатъчно тръба, която да отвежда отпадъчните води, но и налягане, което да осигури нейното оттичане. В нормалния вариант това налягане се осигурява от съответния наклон на тръбите. Земното притегляне върши останалата част от работата. Тук трябва да приложим външна сила и това може да стане с така наречените подемни станции. Добро решение на този проблем е използването на компактна подемна станция, в която могат да бъдат заустени едновременно вашата тоалетна, вашата мивка и вашата душ-кабина или перална миялна. Друг често срещан проблем е изграждането на зъболекарски кабинети в съществуващи апартаменти. В този случай често зъболекарския стол се намира по средата на съществуващия хол, кухня или друго помещение. В този случай трябва да се използва компактна помпена станция за отвеждането на водата от зъболекарския стол към най-близката точка на канализацията. Добро решение за притежателите на барове и ресторанти е модела компактна подемна станция за пренос на отпадъчни води от барови помещения, тогава когато те са монтирани далеч от главния канализационен колектор. В разгара на туристическия сезон добро решение за изпомпване на канализационна вода от временни постройки, монтирани на плажа, са компактните подемни канализационни станции. Те решават проблема с отвеждането на канализационна вода от помещенията на кухните, както и от помещенията на тоалетните. Компактните канализационно-помпени групи са разделени основно в два типа. Такива с режещ нож и такива без режещ нож. Тогава, когато имаме проблем за пренос на фекална отпадъчна вода, е необходимо използването на канализационно-помпена група с режещ нож. Тогава, когато отвеждаме единствено и само вода от перални, миялни, душ-кабини и умивалници, се използват компактни помпени групи без режещ нож. Обемът и мощността на различните модели подемни помпи са изчислени съответно за изпомпване на вода от 1, 2 или 3 източника. Помпата, предназначена за изпомпване на отпадни води от 3 източника, например пералня, миялна и кухненска мивка, е устойчива на вода до 90 градуса. В тази за 2 източника могат да бъдат включени, например, мивка и душ-кабина. Решението на нашия проблем с тоалетната е подемната станция, която е предназначена за изпомпване на вода от една тоалетна и има възможност за включване и на една мивка. А сега можем да проследим монтажа на такава малка подемна станция. Преди да се започне с монтажа, внимателно трябва да се прегледат инструкциите за монтаж и експлоатация, за да се уверите, че всички изисквания са изпълнени по време на ремонтните работи преди това. Някои от станциите изискват да има наличен и отдушник, други не. Подемните станции изискват електрическо захранване, което означава, че трябва да има предвиден контакт в близост до мястото, където е предвиден монтажа. Компактните подемни канализационно-помпени станции имат изключително лесен монтаж. В комплекта на една такава са включени всички необходими аксесуари и бързи връзки за лесният им монтаж. За вас остава да се оборудвате с необходимите инструменти за монтажа. Мястото на връзката с канализацията трябва да е съобразено с модела на подемната станция. Ако искате да подмените вече съществуваща подемна станция с друга по-модерна
и то от срещуположната страна, например, то трябва да си осигурите удължител. За монтажа на подемната станция ще са ви необходими ножовка, нивелир, винтоверт, линия, макетен нож и комплект отверки. По време на монтажа внимавайте да не нараните тръбите или подемната станция. Прилагайте лек натиск и не използвайте чук, за да не ги повредите. И един съвет. Когато се работи с елементи с гумено уплътнение, е добре да се използва сапунена вода. Така се улеснява работата и тръбите влизат по-лесно една в друга. При избора на място за монтажа на станцията и тоалетната чиния, трябва да се предвиди място за лесен достъп при необходимост от поддръжка. При вече монтирана подемна станция не е необходимо да местите тоалетната чиния от нейното място, за да стигнете до вътрешната част на подемната станция. Ако подемната станция е предназначена за изпомпване на водата и от една мивка, тръбата за мръсната вода се монтира по традиционния начин с наклон от 1 градус. Капачката на изхода на станцията се отваря, като се завърти по посока обратна на движение на часовниковата стрелка. За да свържете тръбата за отпадната вода от мивката, трябва да изрежете обозначеното място на изходната капачка. Внимавайте да не нараните възвратния клапан. Поставете обратно и проверете дали възвратния клапан работи. Не използвайте чук. Входящата връзка на тръбата позволява гъвкавост при свързване. При монтаж не забравяйте да затегнете скобата преди подемната станция да бъде монтирана на определеното й място, защото ще ви бъде трудно да го направите в последствие. Нашата фирма предлага 5 модела в гамата компактни подемни станции. Всеки модел решава конкретни различни проблеми. Например, един от моделите е разработен специално за изпомпване на отпадъчна вода от перални и миялни машини. Този модел издържа до високите 90 градуса температура на водата. Друг модел е оборудван с един вход за тоалетна чиния и 3 допълнителни входа за отпадна вода. Друг модел покрива изискванията за включване на тоалетна чиния, душ кабина и умивалник. Също така разполагаме и с модел, който би могъл да бъде монтиран зад конзолна тоалетна чиния за вграждане. При него отвора за канализационна вода се намира отстрани на компактната помпена група, за разлика от тези, които са за директен монтаж върху тоалетната чиния. При монтажа зад тоалетната чиния, канализационната компактна помпена група може да бъде монтирана на максимално разстояние от 18 см. Ако сте пропуснали някое от предаванията, ще го намерите онлайн в сайта. Можете да гледате и на вашите мобилни устройства. Ако имате въпроси относно строителство и ремонти, пишете във форума misiamoyadom.com. Преди рекламите се заехме с монтажа на малка подемна станция, с която бихте могли да решите проблема с отвеждането на отпадъчната вода от помещения, разположени в мазета и приземни етажи. Обикновено тръбите на главния канализационен колектор минават над нивото на тези помещения и за да имаме една работеща тоалетна е необходимо да се намери решение за изпомпването на отпадните води. Нека продължим. Изходящата тръба се свързва с канализацията, като се спазва необходимия ъгъл за безпроблемна работа на системата. Добре е да се проверяват инструкциите по време на монтажа, за да сте сигурни, че всичко е монтирано както трябва. Подемната станция позволява свързване отстрани или отгоре, в зависимост от направената инсталация. На всеки от входовете, които не се използват, трябва да се постави спирателната капачка. За по-лесно поставяне може да се използва сапунена вода. След това се поставя свързващия елемент на изхода
и се проверява дали възвратният клапан работи. Изрязва се маркирания участък на пластмасовия капак и той се поставя с лек натиск. Поставя се свързващото коляно на изхода и скобата се затяга. Свързват се тръбите към подемната станция и се проверява дали е затворена пробката за източване. Станцията трябва да се фиксира към пода, като се използват приложените за тази цел елементи. Често срещан проблем при собствениците на къщи е тогава, когато решават да изградят нова баня или тоалетна в своето мазе. В този случай обикновено главният канализационен колектор минава над нивото на мазето. Добро решение в този случай е използването на компактна канализационна помпена група SoloLift 2 VC3. При този модел ние може да заустим една тоалетна, една мивка и една душ кабина в едно и също устройство. При свързване на тоалетната с подемната станция е препоръчително смазването на гумения маншон за тоалетната. Това ще направи монтажа по-лесен. Поставя се гумения маншон върху изхода от тоалетната и се обезопасява с подходящ размер скоба. След инсталирането на тоалетната е възможно да остане разстояние между нея и стената. Ако е необходимо, може да се сложи елемент за допълнително уплътнение и опора. Добре е да се поставят лепенките за инструкции за употреба за всеки случай. След това сертифициран електротехник трябва да свърже инсталираната вече подемна станция към електрическата мрежа. И това е всичко. Подемната станция SoloLift 2 е готова за употреба. Нашата компания е заимствала и пренесла големия си опит от производството на професионални продукти за пренос на отпадъчни води с режещ нож към тази битова серия, като е запазила същото качество в тях. Компактните канализационно-помпени групи са напълно автоматизирани. Те разполагат с добре оразмерен съд за събиране на отпадъчната вода, с автоматичен нивомер монтиран в него и с абсолютно всички необходими защити от претоварване на мотора, изгаряне и прочие. Съвременните компактни помпени групи са изключително надежни и не изискват специфична поддръжка. Също така, много интелигентно е решен проблема с неприятните миризми, като на всяка една от тях е монтиран филтър с активен въглен, който предпазва от неприятните миризми. Всички модели от компактните канализационно-помпени групи са изключително тихи и не създават неприятност при тяхната употреба. Един от 5 модела е специално предназначен за събиране на отпадъчна вода от вашата мивка или вашата душ кабина. Този модел е с изключително компактни размери и би могъл да бъде монтиран дори и в кухненски шкаф. За вашата сигурност, почти всички модели от компактните канализационни станции предлагат възможност за монтиране на допълнителен сензор в горната част на уреда, който сигнализира звуково при опасност от преливане поради някаква причина на канализационната помпена станция. Днес ви показахме как може да се реши един от често срещаните проблеми, когато искате да направите вашето мазе или приземен етаж обитаем. Компактните подемни станции са идеалното решение за всяка ситуация. Ако сте пропуснали нещо от монтажа, може да го гледате по всяко време в сайта на предаването.